По улиците се появи едно такова, дето ние рак, ние риба. Едни го гледаха, виха, това е едно такова на платформата на S-класа и отгоре са го направили на ван, то е много гадно, от другите викат, който го покара, честно да ти кажа, го предпочитам повече, даже и пред S-класата. После обаче се оказа, че всъщност след успеха на А и Б класа, Америка имаше нужда от семейен ван, защото некои дами казваха, ние не харесваме джипки и се появи негово величество Mercedes R-Class W251. Минах през всеки периоди. Харесвам го, не го харесвам. Харесвам го, не го харесвам. Харесвам го, не го харесвам. Обаче се оказа, че всъщност за 10 000 лева може да си купите супер луксозен семейен автомобил, който да събира цялото семейство. Mercedes R-класа се прави от 2006 до 2013 година за целия свят, обаче китайците толкова много го харесват, че се прави до 2017 година за тях. Интересното е, че е петврат ван на платформата на ML и на GL, не е на S-класа, но в същото време тежи между 2100 и 2400. Тук имаме разлика в дължината. Освен в дължината, но разликата идва в междуосията. 2980 късата, 3215 дългата. Това е междуосието. Означава, че стъпва още по-яко. Имаме 4, 5, 6 и 7 места. Ето вече тук е семейната работа. Интересното обаче, къде се сглобява. Както обичаме да се базикаме в България, друго си е да си негър в Алабама или индианец в Индиана. Така че тоя немски автомобил за целия свят, даже и за в Китай, се прави в Алабама и в Индиана. Тоест, американците си знаят, че им трябва този автомобил и народа го харесва. В Европа обаче продажбите не са много силни, защото бил си американски. Да, бе, ама са като остаре, почнахме да го харесваме. Защото кинти, кинти, тинтири, минтири, братче, ефтинко. Излиза 2006 година, 2006, 2007 и до 2008 до средата нещо малко не са сполучливи. Затова след 2008 средата нещата започват да върват. Имаме спорт, авангард, разбира се, и такива подобни. Това не е интересно. Интересното е, че всъщност истинския фейслифт идва 2011 година. Коренно е променена. Брони, предна, задна, решетка и винаги ще я познаете по фара. Защото фара на фейслифта, тя категорично се различава, даже ще си кажеш, то може и да не е R-класа. Днешната ни мостра е AMG пакет и тя, разбира се, е най-красива. Честно да ви споделя, аз предпочитам последната година, точно 2010-та, преди фейслифта, защото най-ми харесва. Тук просто имаме фар и до него габарич. Имаме предно разположен двигател и тук става интересно, имаме задно задвижване и 4x4. Категорично ви препоръчвам 4x4. Задното е само ако пътувате някъде надълго и искате да ви е точно определен този автомобил. Но защо да бъде на един мост, като може да е на два моста. Имаме три вида окачване, имаме нормално, имаме предно нормално пружина амортисьор с задно въздушно и имаме изцяло Airmatic. Кое да избереме? Честно да ви кажа, ако не ви се дават пари за въздух и не търсите най-големия комфорт и да ви се подига, ще вземете, разбира се, с нормално окачване. Ако не, Airmatic, защото некак си полувъздушно само да е назадно, отпред да е нормално, седи равна като се натовари, което е важно, окей. Отваряме автогаража да направим сверка, защото като се каже Мерцедесът, той е скъп! Хайде да видим колко е скъпа, айде, автогаража. Накладки 80-250 лева. 250 лева не са никак малко, но за семейството и за тия 2 тона и половина е редно да се купуват. Носачи горни между 150 и 400, тампони между 150 и 300 и носачи долни между 4 и 700. Какъв е този носач 700 лева? Нещо малко не ми харесва, ама то като има окачване като на GL, въздушното окачване се прави. Не е толкова скъпо, между 350 и 500 лева на амортисьор. Защото той е един нормален, ако трябва да смениш,
пак е толкова. Джанти според оборудването можем и на 17, и на 18, и на 19, и на 20, обаче освен да ни става по-газарска и да ни друса повече, за какво ни? Е, това е 19-ката оптимално, даже бих и сложил 18. Отваряме предното капаче и точно малко като на босованче. Мотора седи някъде под корите, виждаме го само половината. Типично по мерцедесово, казанчета, електроники, тръбички. А не е толкова интересно. Сега да видим какво се случва. Бензиновите шестаци горе-долу вървят добре. Мазни са, може на газ до фейслифта, когато става 306 конски сили. Тогава, по какво ще го познавате, тук с едни като мрежички изглежда двигателя. Той не може на газ, но това е при фейса с новия фар. Преди фейса стават на газ, но това, с което трябва да внимавате, е задължително с зъбното колело на балансиращия вал, защото се износват, оттам батисват веригата и може да се наложи смяна на верига. Това е му единствения проблем. Ако го покарате и ви е приятен за каране, значи е вашата кола. Оттам отиваме при негово величество Осмак. Добре познатия ни 306 конев от всички мерцедеси, който е здрав, надежден и безпроблемен. С години така, че почва да харчи масло, без проблеми кара сигурно по половин милиони нагоре, но той е най-окей. При 388-цата имаме един проблем. Има една жаба и казва, всъщност това е колектора за въздуха, който има лостова система. Лостовата система се чупи понякога, може да се подмени и да работи, но вътре има клапи. Ако и клапите се развъдат, тогава не е добре, моти свет не чека, да не върви колата нито в ниските, нито в високите, зависи как са блокирали клапите. Затова едно време струваха много, много скъпи. Сега за 7-800 лева всъщност може да вземете нов. Не е толкова скъп, в крайна сметка това е Мерцедес. Проверяйте, разбира се, за течове масла, ремъци, роки, водни помпи, така. От друга страна, отиваме при дизела. Имаме само един дизел, V6, 3 литра и 3,5. Започваме от 190 конски сили, минаваме през 211, през 224 силно разпространение до 265 при фейса. Това са 280, 300, 320, 350 според модификациите, кога е фейслифт, кога не е фейслифт. Разбира се, класика жара, гледаме DPF-а, гледаме катализаторите, гледаме дюзи, турбинката. Много е важно управлението на турбото, тъй като електронно, ако влезе масълце, гори, но е хубаво, че може да се сваля и от други техники да се слага. Втория проблем, който е най-разпространен, е масленият охладител. Масленият охладител, проблема са му гарнитурките. Комплектчето е доста ефтино, има го в автогараж, зависи какво ще си поръчате, варира около 100-150 лева, но интересното е, че се намира между вето на двигателя и се разглобява абсолютно всичко. Та всъщност майсора може да ти вземе 1000 лева за работа и дадеш 100 лева за гарнитурки. Обаче не го ли направиш, тогава лошо. Почва да тече масло отдолу, може да стане беля, може да влезе в антифриза, а е въобще не е окей работа. Следващия проблем, трябва да се наблюдават подгревните свещи, защото иначе няма палене като застудее, но с подгревните свещи е хубаво да се сменя и управлението и релето. Защото сменяш само свещи, релето ги батиса. После обратното, вика, що не пали, сменяш само релето, пак същата батиса. Така че, скачени съдове. Много е важно. Обратна нафта да се гледат маркучетата, за да не мерише и да не смърди. 320-ката е плавна, мазна, като и сложиш чипче обаче, подрипа и става доста по-бързичък. Други проблеми, все пак това 100 годишни автомобили. Отдолу във всички брички.com, всеки, който е имал такъв автомобил за R-класта, нека влезе отдолу и да напише за колегите, семейства, които искат да си купат такъв автомобил, да бъдат предупредени. Много важно нещо. Когато купувате такава кола, задължително гледайте за вода под предна дясна седалка, дали има вода, защото там са тоците и може да стане голяма беля. Откъде влиза водата? Водата влиза през ето тази кутия, защото ето тук има удушници, които трябва да отвеждат водата и като се запушат, прелива водичка, оп, вътре под седалчицата и после колата почва да е кукуруко. Отваря си прозорци, не и работи огледалата, ти си викаш сигурно е бушонче, ама не е бушонче. Задължително е хубаво, моторите са здрави и надежни, но паролата 8-10-15, това е. 8000 градско сменяш масълцето, 10000 смесено, ако карате само извън градско, егое. Goodyear си поръчваш и годината ти е добра. Иначе с
изпукано гърне. Не е добре работа. Ма ще го припукам все пак. Ми е любопитно да го чуя, защото той си е... Води си се old school, обаче Мерцедес си го тачи. Трън-трън-трън-трън-трън-трън. Айде да палнеме. Гай, какво ста? Мър-мър-мър-мър. Кеф име как мърк. Рън-рън-рън. Много е гот. Ето, работи правилно. И сега започваме да разглеждаме. Истината е, че е добре подреден, плътен, но вътре се чувстваме абсолютно едно към едно. Все едно се намираме къде? В МЛЧ. Като разликата е, че таблото е малко по-полегато. Много ни харесва. Започваме да сравняваме разликата, що да не е ML, що да не е GL, а що да е R-клас. По-скоро, айде, GL е скъп, но защо да не е ML, а да е R-клас? Защото има хора, които не харесват на първо място джиповете. Второ, ако вашата жена е джобно гадже, много по-лесно ще е с двете деца и трите да ги обслужва отзад, да ги реди и да се качи в R-класата, отколкото да се качва в ония мити джип. Отделно, все пак, ако искаме да пътуваме извън градско, джипката е на високо, малко повече се клати. Е, джипката обаче пък се води, че е малко по-сигурна. В началото, когато излиза 2006 година, една звезда му дават по-мъничко, защото удара в таза е по-къмшичен. При МЛ-чето обаче те удрят долу в краката, като удара сне. Само, че после го преработват и нещата си идват на място. Не е използвано също табло, като на МЛ и GL-а. Има разни чупки, засеци, тръгваме отгоре надолу. С наводняването задължително ще ви дадете да се прогонват каналите от точните канали, защото може после да вали. Има ли тук жълтичко, не от цигари, от мръсотия, а от вода да се виждат петна, не е добре работа. Може да е бил наводняван. Слизаме надолу. Таблото равно, категорично същото като на ML-чето, като на 164-ката. Фейслифта много лесно ще го познават с новия волан, защото имаме лек фейслифт и преди големия фейслифт с фаровете имаме разлика във волана. Тук са ни малко квадратни бутоните, които се белат или люпат и почват да лепнат. Но се сменят, има комплекти, не е никакъв проблем. Изключително приятен е за пипане. Настройките на огледалата и на стъклата са почти абсолютно същите като на Теслата. Тук навигацийка вече е доста олдскул и доста е ретро, но е така симпатична, полегнала и ни е приятна. Климатрониче и отдолу тук са екстрите. Горната част са подгрев, долната част са обдухване на седалки, ако имаме като опция. Ако имаме този бутон спорт комфорт, означава, че сме на въздушно качване. Имаме бутон комфорт и спорт. Парктроници и опция да го дигнем високо да стане на джипето. Това е екстра, която ни е харесва. Туп-туп. Тук започваме сега нещо да си оставяме жабчици. След това имаме пепелник с 12-волтова зареждачка. После имаме къп холдър, който е доста широк. Виждате парфюмчетата на бричка как се събират без проблеми. Знаете, може си ги поръчате от сайта. Айде пръстаме малко е така. Като са такива стелките си пръскаш без проблеми. Няма спир с парфюма да ги батисва. Седалките си типично ML-ови, много приятни, много комфортни, според вариациите дали е спорт или дали е AMG пакет, бордовете. Имаме опция за обикновен шивидах, имаме и опция за цял стъклен таван двоен. Ама да проверяте всичко дали работи. Както казах, имаме опция двойка, тройка, двойка, имаме двойка, двойка, двойка и имаме двойка, двойка. Ако извадиме задните седалки, може да стане 4 местна, но с кресла. Има опция, луксозната версия, с подлакътник. Имаме опция, разбира се, да местиме седалките напред и назад. Пускаме подлакътника. И си става доста комфортно. Опция за детско столче, разбира се, има изофикс за закопчаване, имаме и опция комфорт. Защото ето тук е разликата, определено с ML-а. В ML-а няма отзад как да има луксозни кресла. И ако ще пътувате 4 човека бизнес,
Определено тук е играта. Хем имаш високо проходимо като джипка, хем 4 места, абсолютно луксозно. Като имаме опция и за заден климатроник. Сега обаче искам да се преместиме и да отидеме отзад, да видим какво ще стане на третия ред, въпреки че днешната мостра е къса. Дърпаш само гегичката и седалката отива и пада напред и ти оставя място. После буташ седалчицата, хоп, хоп и затваряш вратата. Имаш опция за още две места. Подръпнем обаче седалката назад, става леко малко тесничко. Но истината е, че всъщност това е късата версия и се събирам. Оказва се, че едно време тъщата била джобно гаче. Слагай отзад на трети ред, какво те притеснява, абсолютно без проблеми, ще пътува и комфортно. Двете деца отпред, слагаш тъщата отзад, отпред жената и ти отпред. Даже има и едно свободно место за кучето. Американска, обаче американците не са го направили задния джам да се отваря, като на черокито. Що? Защото веднага мислят и за европейците. Какво ни пречи тук? Тън, да каже така, готино ще. Задницата не можеш да объркаш по никакъв начин, ако не е AMG пакет, обаче леко е грозновата. Два спуха излизат, парактроници, камера за задно виждане. Тук обаче с задната врата ще береме ядове. Особено до 2009 година се започват. Един път имаме проблеми с заключващия механизъм, който дърпа да прибере вратата. Един път може да имаме проблеми с механизма, който кара вратата да се затваря с хидравликата, и един път с модула. Тоест с всичко може да имате проблеми с задната врата. От тук влиза вода през топчетата, уплътненията, може да влезе вътре при резервната гума, пак да наводни някой от модулчета. Така че е много важно да ги гледате тия работи. Ето го масълцето, Goodyear-а си седи абсолютно наличен. Отваряме копчето, хоп, тръгва напред леко, това се прибира и ето, имаме голям багажник, който може да се събереме без проблеми. Особено ако е дълга, имаме доста голям багажник. Ако паднат и предните седалки, без проблеми, децата, не две, а три, могат да спят. Но по-хубаво е, като си отишъл с на жената и трите приятелки и те им се доспи, не мога ги оставиш сами, поне с две, трябва да може да ги придружиш, защото мога да влезе нещо бръмбърче, бръмбазелка отгоре през шибидаха, те ще се стреснат, ще се оплашат и ще стане не едно напрежение на морето, да не го търпиш, затова отиваш, легаш си между тех двете, да не ги е страх от бръмбазелки. Това е. Айде да караме еркласта, че ми стана интересно. Карали се, ще може да излеземе тук от всичкото това бело. Айде да покараме малко. Затваряме багажничето на ръка, да не го мислиш дали има проблем. Така е, айде. Палиме и изписва Мерцедес, че е така трябва да прави. Трън, дрън. Имаме само единствено една скоростна кутия. Горе на клавиш. Като за фаровете при шикулата. Хоп, де. И тръгваш. Нямаме механична скоростна кутия. Имаме само и единствено 7 гетроник, имаме и 7 гетроник плюс. С тях трябва, когато я вземете, колата да включва супер плавно, супер мазно, да е бърза, но плавна. Имаме там проблеми с една платка. Хубаво е да се сменят маслата често. Първият път след 150 000, задължително на 70-90 000 е хубаво едно масло да се пуска на кутията. Оттам насетне кой мотор да избереме. 320-ката дизела, 224 коня, доста се кара в България и е окей. Истината обаче, това, което и дават по каталог за България, не е окей. Няма шанс да има такъв разход 6-8 на 100, извън градско икономична, 7-8 нафта, градско си пука 10-12 нафта, ако работи повече на едно место и даваш малко повече гъщица. При бензиновите разхода обаче е по-височък. 306 коня си харчи 20 газ. 388 конювата също си харчи 20 газ. В
повечето проблеми с този Мерцедес са до 2008 средата. До 2008 средата имат проблеми в преден диференциал и в раздатка, като в предния диференциал имаме проблеми с лагерите. Хубавото е, че са обслужваеми, могат да се сменят и да се ревизират. Кой мотор да избереме? 350 бензина, ако покарате и ви отговаря, внимавайте с веригата и с зъбното колело. Ако не, 320 дизел, ви казах, управлението на турбината, плюс задължително трябва да си обслужите масления охладител. Няма как да купите кола, която да не се обслужи масления охладител, защото за една гарнитура за 100 лева и доста работа може да стане доста голяма беля. Кое окачване да изберете, вече сами трябва да прецените. Аз лично съм фен на Airmatic-а, защото всъщност дигаш го, сваляш го, правиш го по цял ден, доста е комфортна, може да я втвърдяваш, да омекотяваш. Не бих взел обаче предно нормално, задно с въздух. Държи я равна, обаче какъв е смисъл? Ако обаче пък не ви пука, вземете просто да е в добро състояние колата. Колкото повече екстрима, толкова по-добре. Моя съвет обаче като цяло е да купите кола след 2008 година средата производство. Отзад понякога не работят стоповете, вие си мислите, че е проблем в крушките. Не е проблем в крушките, проблема идва от инсталацията, от платките. След 2008 средата са подменени и всичко е наред. Сега, ще ви разкажа тук малко за AMG-то. Излизат 63 AMG. Това е Мерцедеса от най-малка серия. Само 200 броя за цялата планета, за целия свят. Не го харесват, не го купуват, тогава не се прави реклама на тази кола, никой не знае за нея и никой не я иска. Истината е, че 4,6 секунда от 0 до 100, 510 конски сили, което е наистина адски бързо. В България съм виждал и то на язовир Искър, огромни джанти, колата вървеше половината във водата, половината на сухото, с огромните баници и не потъваше. И е 4x4, той е като ML63, само че всички карат 63-ки, те страдат, имат проблеми с болтовете на главите. Ако случайно от някъде попаднете на такъв автомобил, задължително тия болтове, ако не са подменени, трябва да ги смените, иначе стане беля. Чупи мотор. Тогава ремонта е майка си и баща си. Цената. Е, тук идва пениза. Отваряш мобиле BG, нашия регулатор, и имаш 80-90 обяви, което е супер. Не ги срещаш толкова много по улицата, но всъщност вече започваш да ги срещаш, защото си купуваш семен, ултралуксозен, високо проходим, доста комфортен автомобил срещу 10 000 лева. Започват от 8500-9 000 лева и стигат до 30 бона. Тук Most Auto може да играе голяма роля, защото всъщност те идват оттам. Карат доста R-класи, но си заслужава само ако е над 20 000 лева, защото транспорта и таксите не си заслужава, ако няма да купуваш по-скъп. Ако искаш фейслифтова, но там имат само 350-ки и дизел и бензин, наистина си заслужава. И реално за 20-25 000 лева си купуваш 2013 година кола, която е доста луксозна и комфортна, семейна, дори и бизнес. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, но най-вече цъкайте на тази камбана, им да може се преброим, им да може всъщност да ви излизат клиповете. Защото да не кажете, що не си извадил клип. Излиза, ама трябва с камбаната да го викнеш. Заключението какво е? Заключението, че категорично не е ML, но всъщност това е автомобил Vano Jeep, който е точно за хората, които искат такова нещо. Но се оказва, че за 10-15 хиляди лева може даже като чуя цената да ти падне парфюма. Защото този автомобил е струвал доста, когато е излезнал. Купуваш висок клас, семейен автомобил и лимузина в едно. Стига да можеш да си го позволиш. И парфюма винаги си пада по тебе. Гледай.